Левски има нов собственик и това е бизнесменът Спас Русев. Новината бе обявена след общото събрание на един от настоящите босове на клуба Иво Тонев. Спас Русев също говори пред акционерите. Досегашните собственици Иво Тонев, Александър Ангелов и Николай Иванов прехвърлят безвъзмездно своите акции на новия силен член на Герена. Очаква се да има промени надолу по веригата в надзорния и управителния съвет на клуба.